Генерал Шариков, какво се цели с тази вечершния толкова голям протест? Целта е да покажем съчувствие, съпричастност към страха, към обидата, към болката на семейството на еврейто от Симов и на самия него, на жителите на Войводиново, че не трябва да живеят в страх и безпокойство. Само на Войводиново ли? Не, това е послание към целия български народ, към всички жители, защото в България има над 3500 населени места. Всички те имат подобни гета, всички те имат същите проблеми. Непрекъснато стават подобни инциденти. За щастие този не завърши трагично. Тежко пострада момчето. Докторите дават не надежда, са убедени, че той бързо ще се възстанови и ще се върне в бойния строй на армията. Но днес Войводиново е България, но преди месец беше Казанлък, преди това Мъглиж и света на миналата година Руси, миналото лято Асеновград. Какво очаквате да се случи след днешния ден, след днешния протест? Това, което ми прави впечатление, следейки медиите и електронните медии, телевизиите, печатните, че наистина нашите политици започнаха да обръщат внимание. Надявам се, поне моето убеждение, че това няма да бъде кампанийно и тук в навечерието на изборите за Европарламент, а напротив биха предприели и биха постъпили национално и отговорно. Това ли е последния протест, който ще правите в Войводиново? Значи в края на тази вечер аз лично ще призова поне ние да не участваме, да оставим на спокойствие и местната власт да се изпълни ангажиментите, разследващите органи да установят фактическата истина за инцидента и не на последно място, тъй като утре се откриват и мероприятията относно Пловдив и Европейска столица на културата. Това много ще попречи, разбира се. Естествено ще призова. Ние сме българи, трябва да се възползваме от този момент, да не помрачим отбелязването на тези хубави мероприятия относно Европейска столица на културата, град Пловдив, този най-древен град на страната.